Продължаваме с една тема. Тя е от новините. Видяхме вчера в Банско. Нещата се задъхват. Все повече е осезаема нуждата от втора кабинка в града, защото хората не могат да стигат на време, да карат ски, да използват хубавото време край Шилигарника. Вижда се опити и да се извозват хора с бусове, някои да стигват с частните си автомобили, но за всичко това ще си поговорим с кмета на град Банско, Георги Икономов, който е в студиото на всяка сутрин. Добро утро, господин Икономов. Добро утро. Задъхва ли се Банско и осезаема ли е нуждата от втора кабинка и какви са стъпките за това да се случи? Да, задъхва се. Това може би е правилната дума. Много така кадри, снимки, видеоклипове излязоха от последните дни, от огромните опашки, които са в Банско, в ски зоната на кабинката на начална станция. А това пък е лоша реклама? Разбира се, това е лоша реклама. Успяли сме да докараме туристи в същото време. Те няма да се върнат втори път. И повече от очевидно е нужната втора кабинка. И не само втора кабина, но и уплътняване на ски зоната с още лифтове и още писти. Защото явно Банско е добър курорт, след като в него има в момента толкова хора. Това са румънци, турци, българи, разбира се. Явно рекламата и средствата, които хвърля общината в тази посока и усилията, а също така и държавата, водят до резултат. Но успявайки да докараме туристите, в същото време ние ще направим обратния ефект. Просто ще ги отблъснем с тези нечовешки опашки, защото не е нормално да дойдеш да почиваш и да чакаш по 2 часа само и само да се качиш на пистата. Другото, което казахте, да, опити с шатали, с личните автомобили, но все пак нито е толкова приятно, нито пък толкова екологично да се качваш с автомобили в планината, в парк Пирина. Крайна сметка, Банско сигурно на времето не е било проектирано за толкова много туристи, както казахте, румънци, турци, гърци, знам, че идват също така, но в един момент трябва да се развива. Всъщност това са предизвикателствата за един курорт. Еми аз мисля, че е нормално всеки град и всеки курорт да иска да се развива и когато може да го прави, естествено. Едва ли има курорт, който ще си връща туристите, защото да каже, абе, нашия капацитет е толкова, така че връщайте се, няма да може да ви поемеме. Да, Банско доста се разрасна в последните години, но за това пък сега вече почти готов общия устройствен план на общината, който ограничи града и ограничи повечето така освояване на нови територии. Тоест единственото, което трябва да се случи в момента е да се изгради втората кабина, дори в съществуващата ски зона, а не извън нея, ако чак толкова вече опасно. То всъщност това е спора, нали? Дали се навлиза в зелена зона или в съществуващата сега? Всъщност не знам и какъв е спора, защото той има закони. В крайна сметка, дали един иска човек да се случи нещо или да не се случи, това винаги е субективно и затова са измислени тези закони. А закона за защитените територии, което е територията на парк Пирин, разрешава да се изгражда ски писти. Тоест това не е забранено. Има план за управление на парк Пирин, като стария план, който действаше до 2014 година, беше оказал едни спортни съоръжения, едни писти, едни лифтове. Но с една така доста тромава процедура ние се опитахме да го променим този план, и т.е. да даде възможност да се направят нови проектни предложения, които после да бъдат оценявани екологични ли са или не. Но тази процедура така или иначе не беше довършена. Това беше през 2013 година и винаги доводите са, че видите ли, правим нов план за управление, който той трябва да реши новите тези проблеми в новия следващия. И вид да се бави време. Да. И от 2013 вече сме 2016 година. Няма никакво разрешение. Като говоря, че все пак сагата за промяната в плана за управление от 2008 година. Необяснимо е. Необяснимо е включително и на мои колеги от Гърция, от Македония, кметове, които също идват, имат наблюдения от Банско и недоумяват защо толкова време този проблем не се решава. Ето и в момента виждаме кадри от сутринта. Между другото се заформят големите опашки още от 9 часа сутринта. Да, по-рано, даже от 8:30 и се чуват питания защо не се пуска в 7 часа лифта, но все пак туристите са в Банско да се почиват. Няма да стават потъмно да ходят на ски и да ги караме. Казах 9 часа, особено защото хората имат навик да гледат всяка сутрин, след което да ходят да карат ски. Точно така. В такъв смисъл го казах. Иначе, наистина, това е доста притеснително, което виждаме. Но дайте да видим как може да се разреши този проблем. Явно с устройствения план, който новия или който трябва да влезе, или
да се разчита на старите, на стария план, в който са вписани тия съоръжения? Ами в момента действа се още стария план. В момента има една промяна, изменение на плана, което е допусната от Висшия екологичен експертен съвет още през февруари 2013 година. Остава приемането на тази промяна от Министерски съвет. С това нещо ще се даде възможност да се проектира нова кабинка, допълнителни писти и лифтове. И аз винаги това съм твърдял, защото новия план, той забранява даже да подадеш инвестиционно предложение. Тоест, никой не знае къде ще има сега писти, къде има възможност за тези неща, допълнителни писти. Може да се окаже, че някое трасе е удобно като писта, но пък да минава през някои местообитания. Но това може да стане ясно единствено, ако почне една процедура по проектиране. И това е моята теза. Нека да разрешат да се направят поне идейни проекти за преминаването на различните трасета на новата кабина и от тогава да се прецени много внимателно дали застрашава видове животни, дали вековни дървета трябва да се изсичат, ако да, колко ще са те, ако не могат да се компенсират, какво друго да се направи. Така че просто трябва да се отпуши един път завинаги този процес. Това, което разбирам, Необяснимо се бави, може би има някакъв проблем с концесионния договор, който вече е обаче извън нашата компетентност на общината, но трябва да се реши. Всъщност, на вас като община ви се спира работата именно заради това проектиране. Така ли да ги разбирам нещата? Ами точно така, защото плана за управление е много рестриктивен. Той казва, ето това е скизоната, толкова са лифтовете, толкова са пистите, край. Край. Оттам насетне ние затова инициирахме тази промяна, за да може този план да бъде отворен. Тоест, да разрешава да се изграждат и нови неща след одобряването на подробни устройствени планове, защото това е нормалното. Основният градоустройствен закон в страната не е закона за защитените територии, а закона за устройство на територията, който казва как се строи в такива защитени територии. Минават се всички процедури по оценка за съответствие, по оценка за екологично въздействие и ако всичко е наред, не знам защо трябва да се спира. Добре, но нали волята на хората в града, хората, които живеят в Банско, е да има втора кабинка. Абсолютно. Имаше и такива протести, си спомням. Освен протести са правени поне 3-4 социологически проучвания на тази тема и те изразяват категорично становище хората, не само от града, от общината, че в над 80-85% одобрение за разширяване на скизоната в Банско, за изграждане на модерна скизона в Добринище и като цяло за развитие на скитуризма. Да, зимния туризъм. Защото ние, ако не ги задържим туристите, те ще избягат, че отидат на друго място. Естествено, никой от нашите съседни страни не спи. Включително и Турция си прави ски курорти с държавни пари. Включително Македония има такива опити. Сърбия. В един момент ние ще изпаднем от картата на зимните ски курорти. Защото вчера чух едно оправдание, че нали съвпадали отпуските на гърците, българите и на турците и затова е имало толкова много хора в Банско, ама в крайна сметка те хора са си отделили отпуската, за да си изкарат. Добре, какво да направим, да кажем на гърците, на турците, да не си тогава отпуската. Това са смешни оправдания. Разбира се, тя като има втора кабинка, ако няма натоварване, няма да работи. Но е, за мен е голямо престъпление и тук въобще не разбирам така наречените зелени, които предпочитат в гората, в планината, в националния парк да влизат автомобили, които да пушат, да пада от тях масло, бензинови изпарения, а не предпочитат един чист екологичен транспорт като лифт. Да. Необяснимо е. По-скоро даже тук няма липсва екологичен мотив. Не вярвам, че разчитат на това, че автомобилите плащат екотакси. Добре, нека обаче отидем към видеото, след което отново тук в студиото ще си говорим с Георги Икономов за това какво се случва в Банско по време на зимния сезон и защо курорта се задъхва. Сега видео. Километричните опашки пред единствената лифтена станция в зимната столица на Балканите започват да се извиват още преди отваряне. Екипирани за пистите и най-вече с запас от много търпение, туристи от цял свят нервно пристъпват от крак на крак, докато се доредят до гондолата. Ако има още една, да няма такива опашки, да могат хората по-спокойно да се минава, понеже понякога се налага. Вчера горе-долу към един час ме чакали на опашката, докато стигнем до гондолата, и да ви кажа, изморително е. Изморително е с тези тежки обувки, ама не ли сме тука за ски. Ще изтърпим, това е. Вчера даже опашката беше по-голяма от днес. Трябва да имаш малко търпение.
би било добре да има втора кабинка. Най-добрият вариант е, тъй като има тук много туристи, нормално е да има втора кабинка. Именно преди около 2 години идеята за изграждане на втори кабинков лифт обедини в Банско заети в туристическия бизнес, местни хора и любители на белите спортове. След като държавата остана глуха за необходимостта от изграждане на ново съоръжение, а природозащитници контрираха, че строителството ще наруши екоравновесието, последва вълна от протести. Стигна се и до блокада на пътя. Казваме, че има много страни, в които равновесието въобще не е нарушено. Достатъчно място има и за писти, и за животни, и за всичко. Това няма да се случи тук за първи път, вече го има направено, просто трябва да се взема модел и да се принесе тук. Това няма да измислиме топлата вода с нови лифтове и с нови писти. Това е бъдещето за планините. Природозащитниците обаче бяха непреклонни и излязоха на контрапротест. А държавата обеща да разреши проблема и скоро втори лифт в Банско да стане факт. Нов такъв обаче все още няма. Много години чакаме това разрешение. За съжаление нищо не се случва. Миналата година беше създадена поредната комисия, но тя е само на хартия създадена, тъй като тя не взе никакво решение. Имаше едно събиране без да има някакво решение, така че стигаме до този момент, когато ски център Банско е много натоварен. Хората обичат Банско, искат да дойдат, изгодно им е тук, но няма кой да разбере. Ако така ще правим туризъм, просто да се закрие държавата. Какво губи бизнеса и какво губят туристите? Туристите, разбира се, се нервират и нямат пълноценна почивка. Ние губим една лош имидж. За 10 години или за 12 години това, което сме направили за Банско, толкова известен, хората в Европа и в другите страни да го правят, имат 100 годишна история. Аз тук съм ужасно разочарована и честно казвам, на никой повече няма Банско да го предпочита, да. В никакъв случай. Ние сме от неделя. Първите 2 дни чакахме тук 2 часа и половина. Първите 2 дни чакахме тук 2 часа и половина с 2 малки деца. И как ви се стори това? Ами не, аз затова просто повече няма да дойда. Това беше. 4 дни Банско и може би никога повече. Сега съществуващият лифт, макар и модерно оборудван, едва побира желаещите да стигнат до пистите. Съоръжението извозва по 2000 човека на час, а за да компенсират дългото чакане, работещите тук са преместили часовниците с 45 минути по-рано от обичайното отваряне на съоръжението. Тук може да видите скоростта, която е в момента 6 метра в секунда, тъй като има обвинение, че работим на 1 метър. При тази скорост 1 метър хората ще се качат до 2 часа и половина горе и ще имаме опашки сигурно до 4,5. А освен това има някакви отново инсинуации, тъй като кабината въргала пулсиращо. Клиентите ви ще видите сега колко деца се качват или хора с колички, където трябва да се намали скоростта на кабина, за да могат да се качат в кабина. След това се възстановява същата скорост, която е в момента. Заетите в бранша са категорични, че сегашното положение на курорта е притеснително. Сред гилдията се коментира и идеята в Банско, освен втори кабинков лифт, да бъде помислено и за летище, а това ще повиши имиджа, който през последните години по думи на хотелиери е западнал. Банско да не бъде рекламиран като най-евтин курорт, а да бъде рекламиран като курорт с много добро качество. Разбира се, в Банско има място за хора с много нисък бюджет, за хора с по-висок бюджет, но така или иначе идеята е да се заложи на това Банско да бъде като един качествен курорт, разпознаваем. Ще се погрижи ли държавата да запази един от най-доходоносните сектори от икономиката, какъвто е туризма, да продължи да се развива? И кога зимните ни курорти ще заработят с пълния си капацитет? Все още остава голяма въпросителна. Търсиме отговорите на въпросителните с кмета на Банско Георги Икономов. Това, което видяхме, че има воля от страна на държавата, ама малко са забавени нещата. И другото, което така направи впечатление, че хората чакат по час в работен ден, а по 2 часа и половина през уикенда, а 2000 човека на час извозва лифта, което означава, не е малко, че да, не е малко, но пък все пак има доста хора. Има хора, разбира се. Аз мисля, че сега в момента в Банско има над 20 000 човека. Ако 2/3 от тях карат ски, поне 12-13 000 искат да се качат на пистите. А то е естествено, че те заради това са дошли. Основно Банско е ски курорт.
То го има и този проблем с децата, защото те в кабинката си вземат място като за човек. Като за възрастен, разбира се. Пак казвам, повече от наложително е вече да се помисли, да се реши въпроса за Банско и за Добринище категорично. Това би разтоварило нещата много, напрежението би паднало, биха се спрели тези автомобили, които замърсяват изключително много парк Пирин, да не навлизат в него. И тогава, аз скоро казах вече, ще има един хармонично развит курорт, като легова база, като места за изхранване и спортна инфраструктура. Добре, директно ви питам, какво мислите тези еколози, след като ви пречат, означава, че някъде получават някаква субсидия или както е модерна новата дума да се казва грантове? Да, предполагам, че има нещо такова, защото определено пречат и те не пречат на Банско, те пречат на България. С тази си своя позиция, която аз считам за изключително безотговорна, наистина навреждат и по някакъв начин влияят и включително и на законови решения, които биха могли да се вземат. Защото никой от нас, никой от жителите на града, най-малкото пък аз, искам да се направи нещо незаконно, за да се построи тази втора кабинка и още лифтове. Напротив, да си следваме закона стъпка по стъпка и когато си минат всичките проверки, всичките оценки, това нещо да се случи по нормален европейски начин. Да, в крайна сметка никой не иска да облагородява нещо, което всъщност е природен парк, но в крайна сметка трябва да се направи така, че да има развитие на туризма, както вие модерна ски зона Банско и Добринище. Точно така. И не трябва да забравяме, че освен на приходи в туризма, това е една огромна заетост, защото в Банско, освен на хората от Банско, освен хората от околията, работят хора от цялата страна, които иначе биха били в техните градове безработни, пак да виснат на шията на правителството за социални помощи или пък за безработни. Добре. Така че и този проблем въобще не е за пренебрегване. После ще споговорим с вас защо Банско всъщност е най-евтиния курорт в света и защо е предпочитана дестинация за каране на ски от гърци и от турци. Разбира се, има много и румънци и македонци, но сега отиваме към живата ни връзка, където е Кристина Баджиева с Румен Драганов, за да си поговорим за зимния ски туризъм в България. Криси, към теб. Здравейте, на гости сме на Румен Драганов, директор на Института за анализи и оценки в туризма. Добро утро, господин Драганов. Да кажете, кои са най-предпочитаните дестинации у нас през зимата и така запазили се прогнозата, сбъднали се всъщност прогнозата за ръст през зимния сезон на туристи? Добро утро. Да, действително, прогнозата за по-висок ръст туристи е факт. Декември месец ние имаме около 440 хиляди чуждестранни посетители в страната, което е с 2,9% повече сравнение миналата година. И ние видяхме, че по Коледа и Нова година, когато имахме над 170 хиляди чуждестранни посетители в страната, действително хотелите, ресторантите бяха пълни. Сега януари месец е малко по-слаб. Около 380 хиляди очакваме да бъде общия брой на чуждестранните посещения. Малко над 70 хиляди ще бъдат тези, които са с цел туризъм. Основно те идват за зименски туризъм, ски и сноуборд, бално, спа и уелнес и всички други видове туризъм. Кои са най-предпочитаните дестинации? Най-предпочитаните дестинации, когато става въпрос за зима ски, това са Банско, Боровец, Пампорово, съответно Добринище, Осогово. Ние имаме около 32 места, където могат да се практикуват ски и сноуборд, включително по Централен Балкан. И от тази гледна точка сега добрия сняг, който падна през януари, който продължава да вали, създадени добри условия. И очакваме, че зимния сезон ще бъде с един среден ръст в рамките между 4 и 7%. Снегът обаче е доста закъсня. Това отрази ли се по някакъв начин? Не се отрази, тъй като специално Коледа и Нова година са празници, където легловата база се взема и се предплаща много отдавна. Кувертите или офертите си изчерпват най-добрите в средата на ноември. И от тази гледна точка няма някаква заплаха по отношение на туризма, а основните зимни курорти работеха на макс. Ние вече имаме над 400 уредия. Само на Банско, които произвеждат изкуствен сняг, също време бално спа и уелнеса, който много добре се развива в последните години, то на много добри цени. Става въпрос за Велинград, Хисар, Поморие, Сандански, Кюстендил, много други места.
Там също се работи много добре и въобще не може да се оплачеме тази година специално от това дали имахме туристи по Коледа и Нова година. А снега, който падна на Нова година, беше причината да се удължи почивката или ваканцията на много хора, които останаха в планината и просто вземаха по-дълъг отпуск. Цените спрямо миналата година променили ли са се, да са отишли по-нагоре или по-надолу? Ако става въпрос за цени, сега е доста по-евтино в сравнение с миналата година и това е съвсем ясно, тъй като цената на горивата падна с близо 50 стотинки, което означава, че всеки спестява от пътуване, когато отива на почивка. В същото време ние нямаме никакво увеличение на цените спрямо предходната година. Да кажете според вас, колко губим от недоразвитата дестинация Витоша? Защото да. Всички се отиват, в смисъл Банско, Пампорово, Боровец, тук все пак имаме планина, пък нищо не се прави. Факт е, че Витоша е най-изоставена, забравена, дори употребих думата разстреляна планина, тъй като все пак ние си спомняме в нашето детство колко интензивно се пътуваше на Витоша, наричахме белите дробове на София, а сега тя е забравена и изоставена, тъй като определено няма как липсата на модернизация в един съвременен дигитален технологичен свят да имаме столица, град, страна член на Европейския съюз с толкова изоставена инфраструктура и липса на ползване на планината. И това е точно лошо отношение на собственици към собствеността, тъй като никой не желая да се припознае като собственик на планината Витоша, нито четирите общини в територията, на които е Витоша, които практически са собственик на планината, нито държавата в качеството си на някакъв собственик, нито самите собственици на планината имат отношение към тази собственост, тъй като изоставено абсолютно всичко, не само лифтовите съоръжения, ние виждаме хижи, хотели, една неизползвана, за съжаление, от софиянци планина, която говори именно това за липса на тази сила на обществото да наложи своята воля и да може една такава природна даденост, изключителна даденост, да я превърне в, така да се каже, туристически бизнес. Нали? В смисъл да имаме повече работни места, подобряване на местни икономики и това при изключително спазване на цялата екосистема Витоша, която е сложна и която може действително да храни много семейства в София. Имаше доста проблеми и с лифтовете напоследък. Вчера пък така пуснахме репортаж, който се показаха километрични опашки за лифта на Банско и може би ако Витоша бъде подобрена, няма да се случва това струпване на едно единствено място. Опашки в Банско и във всички зимни курорти в първия ден на ученическата ваканция ще има. Това не е изключение. Това се случва по цял свят. Ние в туризма в България имаме силна асиметрия по отношение на пристиганията на туристите, така че не е изненада. Аз единствената препоръка, която бих дал на Банско, това е да не води тази негативна маркетингова кампания, която самите те измислят. Просто няма друг зимен курорт в България, пък и в Европа, който сам за себе си да изпраща толкова негативна информация навънка. Банско е един прекрасен зимен курорт, много доволни туристи, няма никакъв отказ от пътуване към Банско. Между другото, няма отказали се туристи, това, което някои се мъчат да фабрикуват. Аз поне нямам данни туроператор да е прекратил полетите си към Банско или други да са се отказали от това. Напротив, единството, което чувам, са само суперлативи, но самите банскали някакси налагат в публичното пространство негативна информация. Самите те наричат, включително своето население, добросъвестно по отношение на това, че не плащат данъци. Миналата година, ако си спомните на срещата на министър Ангелкова с господин Домощиев, пък се оказа, че 75% от икономиката в Банско е сива. И това излиза от самото Банско, това не излиза от някъде другаде. Така че негативната комуникационна стратегия, която Банско води, според мен е лоша, неправилна, не трябва да бъде така. Банско трябва да интерполира в пространството и не само Банско, всички целият български туризъм, положителната новина. Те имат 12 големи събития културни, които се случват в Банско. Процента на културния туризъм в Банско е 0,7. Средната заетост, планираната средна заетост е 10%. Това просто е неразбиране на туризма, смятам, от местното общество, което някакси не може да получи изгодите, не може да получи ползите. Ето, вие виждате една голяма опашка, ако питате общината дали има пари за една детска градина от
от това, че има такава голяма опашка или че има туризъм, общината няма пари. Тя не може да събере пари от местни данъци от такси. В същото време някои хора се разхождат по улиците. Имаше сега оплаквания от хора, които са си паркирали колите, като няма место за паркиране на пътя към Шелигарника и минават някакви момчета, събират им пари, няма касови бележки. Това не може общината да не го знае, но ако нещо създава негативизъм, това е неспазването на правила и на закон. И Банско, между другото, има проблеми именно с това, когато пак гледаме в публичното пространство, това, че се погазват основни правила, погазва се закон. И някакси според мен и много силно желая Банско да излезне от ситуацията на виновен, който непрекъснато се оправдава, и в същото време да види, че обществото действително не го уважава, заради това, че то не уважава самото себе си. И един така финален въпрос. Мина ли пика на туристи в зимните ни курорти около Коледа и Нова година или тепърва предстои все пак в началото на февруари сме, предстои месец март? Февруари ще бъде още по-слаб от януари. Смисъл, ние очакваме около 340 до 350 хиляди чуждестранни посещения с около 20-30 хиляди по-малко от януари. Март ще бъде малко по-силен. Но като цяло туристическия сезон, според мен, върви добре. Разглеждан в неговата цялост, отново не само зима ски, а балнос, спа, уелнес и всички други видове туризъм. Има много културни мероприятия. Сега ни чака февруари с Трифон Зарезан или Свети Валентин, който както го празнува. След това имаме лица празници през март, включително от българския православен календар, много именини. Така че смятам, че българският туризъм добре се развива. Около 1 200 000 са само чуждестранните посетители, които идват през зимата, и ние трябва да уважаваме този сезон от гледна точка на това, че той създава работни места и подобрява местните икономики. Туризмът в последна сметка е повече пари за хората. Благодаря ви много за това участие, господин Драганов. Както разбрахте, уважаеми зрители, туризъм в България се развива доста добре. Към теб, Митко. Благодаря на Кристина Абаджиева за това включване от офиса на Румен Драганов. Ние обаче сме в студиото с кмета на Банско Георги Икономов. Говорим си за Банско, за задъхващият се все повече курорт от липса на втора кабинка. Ще ми се обаче, те проблемите вече ги очертахме, ясни са. Но това пък, което каза Румен Драганов, е, че в крайна сметка Банско трябва да излезе от ролята да бъде виновена, всъщност да бъде по-активен. Не знам какво имаше предвид, но защото става въпроси и за държавна воля. Аз въобще не съм съгласен с анализа, който направи Румен Драганов, нито с това, което той очерта като какво е Банско и какви са банскали. За пореден път виждам как ние повече си оплюваме нашите курорти тук на местна почва, отколкото чужденците, защото това, което го казва, въобще не е вярно. Имаме пари повече за една детска градина, а пък за касовите бележки отговаря друга институция, не общината. Това е една. Но да оставим на страна неговия анализ. Говори той за някакви паркинги, които сигурно са така нерегламентирани или регламентирани. Но пак казвам, за тези неща ние дали са регламентирани или не, дали са законни или незаконни като строеж, ние си правим нашите проверки, а за това дали издава някои касови бележки се грижи НАП. Пак го повтарям това нещо и дай да не бъркаме и да казваме, че общината е виновна за всичко. Не мисля, че Банско е в ролята на виновен. Напротив, от години заявяваме своето желание, че искаме да развиваме туризма, общината като цяло, което дава работни места, което дава и имидж на страната. Защото ако в много страни вече, много от страни свързват България с Банско. Както свързват България с Туичков, така в момента България се свързва с Банско, а не с нещо друго. Банско е известен, Банско е предпочитан курорт и самия факт, че тук в момента при нас има хиляди туристи от Турция, от Македония, Гърция, Румъния, говори само по себе си, че Банско не запада, по-скоро се върви напред. В крайна сметка най-известните банскали са Алберто Томба, Линдзи Вон, Марк Жирандели. Да, точно това така. Това са хора, които наистина са и самото име е реклама. Не прави чест на Румен Драганов да говори по този начин за курорта ни. Защото в крайна сметка и с своите си кусури Банско допринася много за зимния туризъм, допринася включително и за имиджа на България като зимна ски дестинация, със световните купи, които се правят. И даже това само по себе си опровергава неговите думи, защото за да направиш кръг от световната купа в един курорт, като се съревноваваш с австрийски, швейцарски, италиански курорти, само по себе си говори, че курорта ни е на ниво и то световно. Точно това ще тях да ви кажа. Ако погледнем Австрия, Италия, това са наистина развити ски дестинации.
Та в крайна сметка, там се еколози, еколозите ли са им пречили в този ред на мисли, или тук нашите са по-чепати типично по-български? Не мога да си обясня. Предполагам, че и там имат проблеми с еколозите. Предполагам, че и там не изграждат лесно писти и лифтове, но може би пък сложат и слагат обществения интерес, интереса на обществеността и на обществото пред някои, може би, не до там чисти интереси на зелени организации. Другия проблем, когато планината не е облагородена, тогава по-трудно стигат планинските спасителни служби. Ето, сега искам да се връщам на това пример в Витоша, когато двама души, за да си направят снимка, загубиха живота си. В същото време планината трябва да е място, което да е достъпно за хората, да е обезопасено и да има сигурност за техния живот. Не случайно един от нашите лозунги е отворете пътя към планината. Тоест, ако искате еколозите да е лесно, просто да я сложим под един похлупак, нищо да не се пипа в нея, не мисля, че това трябва да е нашата цел. Напротив, планината е място, където всички хора трябва да могат да идат, включително и хора, които са трудно подвижни, инвалиди и така нататък, по-възрастни хора, и най-вече място, където нашите деца да дишат чист въздух и да спортуват. В крайна сметка планината, точно това е идеята, да бъде достъпна. За какво ти е да я гледаш от високо, като ти не можеш да отидеш, нямаш облагородена планината. Всъщност така се прави и туризъм, така се правят и бюджети и така нататък. Точно така. Иначе сега еколозите, в крайна сметка, ако искат, нали, да си намират работа, да се фокусират върху червеногушата гъска, там да се грижат за посевите на земеделците и отделно им се отпускат сериозни пари по тази тема, ще пречат на развитието на нещо, което е емблема, както разбрахме, на страната. Точно така. И аз затова казвам, че еколозите би следвало да се намесят на един по-късен етап, когато вече има едни конкретни предложения за трасета, да направят оценките, какво се засяга, какво се изтича, и да кажем, това е допустимо, това не е. Те трябва да бъдат сигурни, и цялото общество, че ние хората от Банско най-добре искаме да си запазиме планината, природата около нас. И ако тази ски зона имаше някакво вредно, негативно въздействие, това ние ще сме първите, които ще реагираме. Добре, спомням си преди няколко години, да речем, примерно преди 2 години, ги бяхте поканали на една среща в читалището в общината, да се видят вашите позиции, техните позиции, пак в крайна сметка нищо не се получи като среща от това събитие. Пак имаме нужда осезаемо втора кабинка и то е видно. Срещата не беше само една. Срещите са много и пак с този никакъв резултат. Много срещи се проведоха и в процеса на обсъждане на новия план за управление на парк Пирин. Разбира се, тогава пак имаше представители, видни представители на тези екологични организации. Това не може да се разреши като някакъв спор. Да каже единия, ами ние искаме, другия да каже не дава. Защото не са хората от екологичните организации, които дават или не дават. Не случайно, пак повтарям, тук има закони в тази страна. И ние единственото, което искаме да се направи, е да си извариме стъпките по закона, което ни се разрешава. В крайна сметка, това е лошото, че те това нещо го приемат като техен ресурс и все едно те отговарят за него. Все едно, да, това е в тяхните компетенции. Те са иззели точно така. Единствено и само те да могат да дават мнение, съвети по въпрос с екологията. И като че ли това е темата, която е над всички други. И забравя, че екологията е част от целия обществен живот, защото освен екология има икономика, има заетост, има социални дейности, има здравеопазване, образование, спорт, които са не по-малко важни от темата екология. В крайна сметка не може заради това, което те са решили, че е важно единствено и само за тях, да бъдат игнорирани и забравени другите дейности и набутвани в ъгъла. Много средства се хвърлят за реклама. Включително община Банско събира доста суми от туристически данък. Няма смисъл сега пак да се връщам на миналия разговор. Да, на нашия разговор миналата година по време на Световната купа за жени ми направи впечатление. Не се бях замислил, но в Банско има много млади деца, които всъщност има купа, където тренират ски, защото примерно да не развиваме ски спорта у нас и примерно нашите алпийци да ходят да тренират в Австрия и в другите зимни курорти, а не в Банско да си карат ски. Точно така. В Банско има 2 ски клуба, като един е изцяло на общинска издръжка. И друго интересно искам да кажа, че в Банско сме направили така, че всички деца от Банско и от общината до 18 годишна възраст карат ски без пари. Тоест те не плащат за карти. И това трябва много добре да се знае. Това също е една социална политика, цел да насочим децата към спорта. Но това исках да кажа, че ние хвърляме стотици хиляди левове и Банско, и държавата за реклама на нашата дестинация.
и докарваме едни туристи, които после да се върнат разочаровани. Това е изключителна загуба и нелогично. В крайна сметка очаква ви доста работа, между другото и тая междуведомствена комисия, нещо и тя забуксува, дето трябваше да реши проблемите. Аз мисля, че от 7-8 месеца не е работила, но наистина дано не изпуснем и тази зима, защото през зимата дойдат проблемите наяве, виждат се пак нуждата от нови ски съоръжения. Като мине сезона, тази тема се забравя до следващия сезон и така просто годините си минават и не изпускаме туристите. В крайна сметка, март е последният шанс, както за хората да покарат ски в Банско, така предполагам и за вас. Точно така е. Добре, благодаря ви за това участие. Благодаря. Георги Икономов в студиото на Всяка сутрин. Ние продължаваме с още теми. Веднага след рекламите ще разберете историите на пепеляшките, защото това е нещо, което наистина си заслужава. Дори когато удари 12 часа, магията не трябва да се разваля, но останете с нас. След секунди се връщаме отново тук.